Здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. Тези неща, които сме си ги мислили само преди 10 години, вече в днешно време са факт. Тези фентази филми, които сте гледали, днес вече са факт. Летящите коли, които сме гледали в фентази филмите, днес вече са факт. Много голям шум се създаде покрай чипирането на хората. Какъв ли ще е животът, когато всеки втори е чипиран? Или по-точно, всеки е чипиран? Как ли ще живеем? Какво ще правим? Кой ли ще ни следи? Това са въпроси, на които единствено може да ни отговори бъдещето. В днешно време, за съжаление, отговора не е чак толкова лесен за намиране. Какво бихте почувствали, ако ви кажа, че ваш орган може да бъде принтиран на 3D принтер? Да, това не е фантазия. Това е реалността, която ни очаква в близките години. В този видеоклип, приятели, ще говоря за технологиите, които могат и ще променят изцяло живота на хората. Изцяло нашия живот. Сигурен съм, че видеоклипът много ще ви хареса. Именно за тази цел, приятели, не забравяйте един лайк и задължително коментар. Бих искал да чуя и вашето мнение, дали това е възможно, дали не. Според мен е възможно и ще стане. И сега ви желая приятно гледане, приятели! Прогресът на технологиите е с застрашаващи темпове. 3D печат на органи с помощта на компютър, суперзрение, капсули, анабиоза и подкожните чипове, в които се съхранява цялата вилична информация. Всичко това се приемаше за приказка 10 години назад, но технологиите стават реалност в днешни дни. Колко сме близо до технологичната революция, днес ще ви разкажа за науката, която в скоро време ще промени нашия свят. Ако сте пропуснали моят клип «Какво ще стане до 2050 година, бъдещето на работите», то долу в коментарите вие преспокойно може да намерите линк към него. Чипове. Технологията, която е неизбежна, по мнението на много хора, нееднозначно те вече стават реалност. В началото на 2020 година е станало възможно чипирането на хората. И тук се е създала вълна от безпокойство. Скептиците са започнали да твърдят, че това ще сложи край на личният живот на хората, също и за безопасността на личните данни. Шведите са спокойни в този план. Масово в Швеция хората са за чипирането и голям процент от тях минават през този процес. Те са твърдо уверени, че тази технология улеснява живота в пъти. NFC чиповете с феритната сърцевина, те са много малки микросхеми, които се инжектират с голяма игла, а техният среден размер е от 2 до 12 мм. Между другото, NFC чиповете можете да ги срещнете навсякъде. Във вашия смартфон също има NFC чипове. Ако използвате безконтактно плащане с вашия мобилен телефон, то това означава, че вие ползвате NFC чипа на вашия смартфон. Така че ползата от подобен чип под кожата е очевиден. На него може да се събере цялата информация за вас и да се предостави при нужда по много лесен и удобен начин, показвайки само и единствено ръката си. В САЩ на широка популярност се радват NGC биокапсулите – специален миниатюрен чип XNT, който е изобретен от биостъкло, поддържа NFC, може да оцелее в човешкият организъм без да му предава негативни последици в бъдеще, при което получавате възможност за управление на всяко NFC устройство и без допълнителни приспособления. Удивителен факт е, че можете да станете киборг само за $99. В комплекта идва и специална спринцовка за инжектиране на чипа, така че всеки може сам по свое желание да се превърне в киборг. Компютърно зрение. В областта за изследването на изкуственият интелект има цял подраздел с име компютърно зрение, която обучава машината да разбира и по особен начин да интерпретира огражаващият го виртуален свят. Първите разработки в сферата са се провеждали през 50-те години на миналият век. Тогава американският неврофизик Франк Розенблат е измислил математически модел Персептрон. Всъщност това е било модел от изкуствени невронни мрежи, така че изобретението на Франк се използва в наши дни. Тогава алгоритъма са го обучавали да различи две фигури.
квадрат и фигура. Компютърното зрение в наши дни е направило огромен скок в бъдещето и е способен да разпознае човешки лица с точност до 99%. Причината за това е повишеният интерес към областта, ново оборудване, изчислителната мощ и алгоритмите. С правилното развитие на тази технология, потребителите ще видят плюсовете на този вид технология и резултатите им в много отрасли, започвайки с разпознаване на лица до обработка на движещи се обекти или на футболен матч. Програмата превъзхожда с визуалната си способност в пъти повече от хората. Още едно перспективно направление е автомобилното зрение. По данните на анализаторите, автоиндустрията заема 23% от пазара на компютърно зрение в Европа. В момента това се свежда до технологията безпилотно или автошофиране и разпознаване на маркировките по пътя. Не случайно големите гиганти започнаха да използват тази технология и алгоритмите в своите скъпи модели. В бъдеще това ще доведе до автомобили от съвсем ново поколение и напълно ще станат автономни, полагайки се само и единствено на безгрешните компютърни очи. Биологическо око. Нека да се върнем към въпроса, свързан с зрението. Какво мислите, че вижда един сляп човек? Отговорът е прост. Той е сляп. Обаче това далеч не е така. По-голям процент от слепите хора виждат светлината и силуети на обектите, могат да се ориентират в отворени и затворени помещения. А това означава, че сигналите от очите се предават към мозъка. И ако чисто теоретически се стимулира ретината и зрителната кора, човек може да си върне зрението. Именно с такава цел се разработват биологическите очи. Механизмът на действие имитира истинският процес на предаване на електрически импулси от окото в мозъка, а от научна гледна точка електронното око помага на слабо виждащите хора, които имат проблеми с ретината или с зрителните нерви. Имплантиране на подобно устройство трябва да замени милиони клетки и фоторецептори на окото. Такива компании като Bionic вече правят живота на слепите хора по-добър, в това число и в Русия. Французите от Pixel Vision са провели изпитание с биологическо око на група доброволци с помощта на чип и специални очила, предаващи сигнал на зрителният нерв. В пациентите отново се е появила способността да четат. Григори Улянов, той е сляп повече от 20 години и е първият в Русия, който е получил биологическо око Argus 2. Приятен факт може да се счита, че за съвременната медицина подобна операция може да се счита за лесна, но хирургическата намеса е не по-малко от 2 часа. Анабиоз. Как да съхраним човешкото тяло дълго в космически полет? Феновете на фентъзи филмите еднозначно ще отговорят. Анабиоз. Известен кинематограф в един от своите филми е изобразил различни капсули и други устройства, позволяващи на човешкото тяло да се съхрани за много дълги години напред. Но колко сме далеч от фентъзи филмите? И наистина ли са приложими за космоса? Медикът Джон Брадфорд, президент на американската компания SpaceWorks, се занимава с разработката на космически технологии, а в частност с способи за вкарване на човешкото тяло в състояние на анабиоза за дълго пътуване по нашата галактика. Неговите подчинени вече успешно практикуват метода на терапевтичната хипотермия, когато тялото постепенно го охлаждат до 32-34 градуса по Целзий. Примерно на всеки 1 час смъкват с по 1 градус. Това забавя сърцебиенето и намалява кръвното налягане. Подобен подход дава на медиците повече време за работа с сложните процеси в сърцето и мозъка. А самият Брадфорд вярва, че подобна технология позволява охлаждането на човешкото тяло в пъти по-силно и по-добре. Медицинското оборудване, използвано за терапевтичните хипотермии, може лесно да се постави на автоматически режим и да се използват за космически пътувания. Подобни експерименти са се правили от Мерлинския университет в САЩ. Те са поставили пациент в състояние на анабиоз. Охладили са тялото до 15 градуса. Течностите в организма са ги заменили с физраствор. Работата на мозъка практически се е преустановил. Това е позволило да оперират човек, който в противен случай с течение на обстоятелствата би се загубил живота. Перспективата на технологиите са най-различни. Вкарването на човек в състояние на анабиоз не само ще позволи на учените да спечелят повече време за провеждането на екстремни операции, но и ще стане важен пункт при транспортирането на хора в космоса. 3D печат на органи. Отлично, до сега разбрахме как да съхраним нашето тяло, а какво ако няма какво да съхраняваме? Примерно, ако това са някакви крайници или органи, които човек е загубил при злополука, медицината има отговор и на този въпрос.
3D печат на органи. Това получи широка популярност преди няколко години и покорява висоти след висоти. На медицината е предоставена възможност да работи с биоматериали. По тази нужда британците са създали полимер, който не отстъпва на човешките кости. Даже на американски гражданин е бил имплантиран 3D орган, част от череп. Основавайки се на неговата уникална геометрия, сега пациента е със 75% мозък от този биоматериал. Работата се усложнява, когато става въпрос за 3D печат на кожа, защото е много трудно да се създаде оттенъка индивидуален за човека. Но ученът Джеймс Йо работи над машината, която ще успее да печата направо върху кожата. А учени от Ливърпулският университет искат да създадат база образци на кожи с сканирани примери, с които ще може да се свързва от различните болници. В днешни дни учените имат възможност да създават лица, носове, очи, а също и покритие на кожата, костите, органите, даже и протези на очите. Единствената най-слабо развита област е печат на кръвоносна система. Неговата сложност и миниатура все още е недостъпна за голям процент от 3D принтерите, но в Германия вече се занимават с подобна разработка. На този етап технологията се тества само на животни. За внедряване на хората системата все още е прекалено несъвършена. Прогресът е застрашаващ, но никой от нас не може да го преустанови. Човешкият мозък със всеки изминал ден изобретява изумителни неща. А как вие си представяте бъдещето, приятели? В него виждате ли летящи автомобили, криокапсули и печатане на 3D уши? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. А ако сте пропуснали, в моят канал може да намерите видеоклипа как ще се промени света до 2050 година. Бъдещето на роботите, оставям линк към него долу в коментарите и в описанието. Според вас това възможно ли е, приятели? Разбирам, някои хора ще твърдят, че това е възможно, а друга част ще твърдят, че това не е възможно, което е напълно нормално. Но искам да ви уверя, че в някои държави вече хората се чипират и вече се принтират органи на 3D принтер, приятели. Въпрос на време е. Благодаря ви за отделеното време. Ценя вашето време, ценя вашите коментари и ценя вашите лайкове. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте за един лайк, един коментар и едно споделение. По този начин помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. Чао, приятели! И до скоро!